Здравейте, приятели! Аз съм Оли. Здрасти! Това е първото предаване, което ще се води... Само от животни? Ще се води от животни. Само от животни? Умръзнани да се появяваме в документални филми, в които изглеждаме смешни. Готови ли сте? Защото шоуто започва. Да ви чуя! Оли, оли, ху! Оли, оли, ху! Добре дошли! Светът на дивите животни. Детски анимационен филм. По идея на Педро Видал. Музика Тери Уилсън. С гласовете на актьорите Даринка Митова, Марин Янев, Стефан Сърчеджиев Съра, Станислав Пищалов. Преводач Ваня Бояджиева. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Васил Василев. Режисьор на доблажа Михаил Георгиев. Техническа обработка Ретел Аудио-Видео. Насекомите. Здравейте, приятели! Успокойте се, дръжте се естествено и гледайте. Вижте как ще се превърна в бръмбър. С кой говори шефа? Той е луд! Да, шефът говори лудости, защото е сам. Брауни, трябва да ти кажа, че дума не ти разбирам. Говориш много бързо, приятелю. Тоест да млъкна. Добре, заболяме. Оли е луд! Отведете го! Ще хвана лудия, Оли! Луд? Кой е луд? Виждате ли наоколо някой луд? Да, теб! Време е да съм на висота или по-скоро на низина на положението. Ей, Хихи, къде отиде шефът? Мога да обясня всичко, Берли. Камера насам. Смалих се, за да разгледам отблизо насекомите, които са най-многобройните животинки на планетата. Това е техният свят, изпълнен с цветове и аромати. Аромати? Отвратително! Човече, изглеждаш зле! Можеше да сплескаш някого с тази топка, Тор? Виж какво нахалнико! Аз съм Торен Бръмбър и се гордея с това. Аз съм професионалист. Търкалям само най-неприятната Тор. Ти какво си? Колорадски бръмбър ли си или какво? Виж какво миризливо насекомо. Не съм никакъв бръмбър. Аз съм совата Оли и обикновено закусвам с 6 като теб. В този епизод обаче съм вегетарианец. Извинете, мобилният ми. Да? Да, скъпа, готова е топката, Тор. Говори по време на торно дежурство. Животинският свят вече не е какъвто беше. Не можах да намеря конска, само кравешка. Кълна се, щом родиш, децата ще ядат само най-доброто. Торните бръмбари снасят яйцата си в топка Тор и когато ларвите се излюпят, има с какво да се хранят. Сега вече се държиш като човек, който не цени доброкачествената Тор. Не говорех на теб, скъпа. Човек ли да те наричам? Говоря с приятел. Не, с някой от моите хора. Извини ме, Торчо, но... Ябълък! Не, разбира се, че не говорех на теб, скъпа. Ще се прибера вкъщи, преди да си снесла яйцата. Не се тревожи. Така, какво искаш, Оли? Съжалявам, че те прекъсвам, но топката Тор май вече не е твоя. Какво? О, не! Топката ми, Тор! Хей! Доскоро, Оли! Върни се! Както и да е. Време е да хванем бика за рогата и да отговорим на въпроса какво е насекомото. Насекомото е същество с 2 антени. Какво смяташ, че правиш? Мъкни си ръцете от мен, животно такова. И са единствените безгръбначни, които могат да летят. Запомнете това. Любимото число на насекомите е 3. Аз нямам крила. Аз съм мравка. Пусни ме. Тялото на насекомото е разделено на 3 части. Едната е главата. Остави ми главата на Мира. Какво си мислиш, че е това? 2 коремът, а 3 гръдният кош.
Имат 3 чифта крака, които излизат от гръдния кош. Помощ! Мравки! Помогнете, приятели и мравки! Помощ! Мравки, приятеле, беда бързо! Аз съм най-добре да си вървя. Просто съединете отново всичко. Как майма, не ви ли харесва новата ми външност? Не може да е чак толкова зле. О, не, моля ви, не така! За малко. Оли, взех си топката! Поздравления, Торчо! Друга особеност на насекомите са очите им. Имат към 5. 2 съставни очи и още 3 върху главите им, които усещат светлината. Тези очи ще виждаме като насекомите. Зрението на насекомите не е много ясно, но перфектно усеща всяко движение. Видяхте ли онова дърво? Не изглежда много близо. Но е доста близо. Да погледнем натам. О, не! Не! Топката ми отново се изплъзва! Виж какво направи Оли! Добър удар, Торчо. Да пробваме пак. Не е смешно, Оли. Това е Тор и съм е събирал с много труд. Сега трябва да си я върнем. Извинявай, но в договора ми не пише да връщам торни топки от мравуници и няма да го правям. Но може би ще трябва. Оли, стари приятелю, тези бръмбари са най-многобройните на планетата. Те са най-големите и най-силните. Нека ти представя братовчедите бръмбари. Това е Рогача, това е Голиат, а този е Херкулес. Здравейте, приятели, но торчоте няма да ни позволят просто да влезем в мравуника. Ще ни усетят по миризмата. Това не е проблем. След усилена работа понамирисвам малко, но с няколко капки парфюм ще мирише като привлекателно животно. Торчо, този парфюм направо ме възбужда. Не, моля те, не ме прегръщай! Казах ви, че работи! Ей, С парфюма ще отблъсна миризмата. Ние сме 2 малки мравки. Какво ще кажете да ни пуснете? приеха ни. Сега да намерим топката. Мравките са добре организирани, всяко от тях има своя мисия. Да, бе, виждам. Това е Търта и той не прави нищо, освен да гнезди с царицата. Царицата, така кажете. О, царице! Твоите антени завинаги пленяват сърцето ми. Не ми изглежда особено умен за мравка. И при това пее фалшиво. Хей, спри! Не се разсейвай, Оли. Трябва да намерим топката. Това е лудост. Носим тези шлемове с антени, за да общуваме. По-добре да ти превеждам какво казват. Добре, Тази мравка архитект май е виждала топката ми. какво правиш? Виж, мравките използват антените си за общуване. Ще ти превеждам. Ти си луд, защо не гледаш къде вървиш? Такова нещо ще предизвика катастрофа. Разбира се, графичен език. Казва, че трябва да продължиш да работиш. Виж, знам, че е късно и че трябва да се връщаш да си копаеш тунелчето, но се питах дали не си виждал топка храна да се търкаля, защото ако си... храната била в килера. Тие хора си имат всичко тук. Гасенични канелони, пеперудено пюре. Леле, как огладнявам! Вкусни паржоли от скакалец. Я чакай. Бургери от бръмбари. Добре ли си, Оли? Лошо ми е. Има зелени мравки. Това не са зелени мравки, Оли. Това са листни въшки и са част от храната на мравките. Пазете се там долу. Ехо! Ехо! Здравейте, аз съм Берли, готвачът. Извинете, че ви прекъсвам, но някой спомена храна. Това е моята част от предаването и ще ви разкажа за листните пръшки. Листните въшки, не пръшки. Да, листните въшки. Мравките отглеждат листни въшки, за да ги доят. Сякаш са крави, но по-малки, иначе нямаше да влизат в мравуняка. Доят листните въшки, за да получат сладка течност, любима на всички. Нектар от листни въшки, да си разквасиш устицата. Господи, тези хора си харесват листната кола. Но има и други животни, освен мравките, които обичат листни въшки. Затова понякога има
Конфронтация. Не, концентрация. Не, конфронтация, т.е. битка. Не можеш да поведеш голяма битка. Мравките свикват мравките войници. Свикват ги чрез странен начин, чрез капка аромат от коремчето. Заобиколете целта, момчета! Мен ли си мислиш, че ще оплашиш, дръбосек? Втора рота надясно, вие заобиколете този фланг. Рота 3! Някой да ми събере антените и никой да не се смее! Хей, червена птицо! Чуваш ли, предай се, тези лисни въшки са на нашия мравуняк. Мравките могат да хапят много страховито или да изпускат отровна течност, която мирише ужасно. Това е необичайно. Няма повод за паника, другари! Ние, мравките, можем да вдигаме до 60 пъти повече от теглото си. Да победим! Вижда се, не си чувствам краката. Какво става тук? Това да не е някаква химична атака. Сбагам! Сбагам! Мравките пият лисна кола през цялото време. Какво му е на този? О, да! Всъщност, не. Враг на 12 часа, така. Ние сме осите и също искаме да участваме в епизода. И докато не стане, няма да спрем да атакуваме. Какво става? Не ми харесваш лицето ли? Трябва да търсим топката. Доста е оживено. Дай ми две! Може би трябва да се върнем за топката, Тор, по-късно. Виж, това са медоносни мравки. Когато времето е хубаво, те се изпълват с течност, която раздават на останалите. Да вървим, Оли. 2 мега големи капки. Моете. Предполагам, че пак е тя. Свързахте се с Торчо, но той е заед сега. Ако искате да му оставите съобщение след сигнала. Шегичка, скъпа. Не съм в пара с приятели. Да, скъпа. Да, чао, скъпа. Хайде, че съм свършен. Хей, къде си? Голяма топка, Тор. Възможно ли е? Дали това хапливо насекомо ме обиди току-що? Ваше Величество, не ви обидил, простете му. Не искаме да ви прекъсваме, продължавайте заниманията си. Позволете, Ваше Величество, една песен за яйцето. Ужасно е. Не се очудвам, че търтеите умират. Когато изпълнят репродуктивната си функция, къде ли отиват яйцата? Това е мама кенгуру. Какво правиш тук? Време е за моята част от шоуто. Чувала съм за мравояди, но не и за прахояди. Предавам се! Разумно е да преминем към въпроса и да поговорим за размножителната система на мравките. Като повечето насекоми, мравките се размножават чрез яйца, а царицата е тази, която ги снася. Ако яйцето е оплодено от търтей, ражда се мъжки. Ако не, става мравка-работничка или бъдеща царица. Мравките акушерки, които се грижат за яйцата, ги отнасят в помещение с постоянна температура. Когато яйцата станат ларви, ги пращат в друга стая и там получават топла грижа от бавачките. Когато пораснат, първото, което правят е... да говорят по мобилни телефони. Извинете, пак съм аз. Оставете ме за момент, може ли? Здравей, скъпа. Няма да ми повярваш, но съм в мравуняк с кенгуру. Не съм пиян. По-добре да вървим, Оли. Жената на Скорпиона ме чака с нейните 200 малки. Това е голямо семейство. Ти знаеш ли, че насекомите снасят хиляди яйца? Спрете, прахояди! Хей, господин сценарист, добрете прасето Кристофър, цял ден се моря тук! Простете ви това малко забавене, уважаеми зрители. Добре дошли в предаването Добри обноски с Кристофър. Обичам се и ако бях шоколад, щях да се изям. Сега да погледнем тези варвари Хънка и Пънка. Май се храниш, Хънка?
Обядът е един от най-спокойните моменти на деня, нали? Попитах, нали? Защо не делиш храната с Пънка? Едва ли нещо е останало. Няма ли да оставиш Пънка да хапне лаком Хънка? Разбирам, измами ме. Наистина си себично животно. Мисля, че Пънка се погрижи за себе си. Това е, приятели. Мисля, че научихме ценен урок. Споделяйте всичко помежду си, за да не се опарите. Кажи довиждане на зрителите, Пънка. Ще се върнем скоро с още уроци по добри обноски. Имаш добре развит стомах. Разбира се, Оли. Тя снася толкова много яйца. Не е изненадващо, че е толкова дебела. Моля? Дебела ли каза? Как смееш? Дъщери, хванете тези натрапници! Ще съжаляваме за това. Продължавай напред. Съберете се, смели войници! След тях! Бяхме твърде близо, Торчо. Не вярвах, че ще се радвам на парче. Това е моята Тор! Върни се! Сега е май подходящия момент за нашия въпрос. Царицата мравка живее най-дълго. Но каква е рекордната й възраст? Дали е А. 15 години, Б. 29 години или В. 160 години? Изглежда забавно. Докато мислите за отговора, ние продължаваме с насекомите. Мравките не са единствените насекоми в природата. Кой не е чувал за пчелата? Тя събира нектар от цветята с хоботче, което се подава от устата им. Когато пристигнат в кошера, събиращите пчели обясняват на останалите къде имат цветен нектар. Танцуват в кръг, ако цветето е било по-близо от 100 метра и как е свързано с слънцето. Ако разстоянието е повече от 100 метра, летят в осморка. Това са забележителни насекоми. Харесвате ли уси? Не, мразим ги. Аз също, защото пчелите се хранят с цветя, Искаме да живим! а усите ядат други насекоми. Казах ти, че ще влезем в това шоу, така че внимавай какво говори за нас, Цово. Пчелата жили само веднъж и загива, но усите жилят когато си искат. Използват химически оръжия. Оттегляме се! Това ще се погрижи за тях. О, не, тази уса ме ожилила право в сърцето. Край, свършен съм. Тук свършва един живот, посветен на изучаването на животните. Не ме забравяйте! Сам върша всичко, а той лежи тук и потремва. И това ми било приятел. Каква миризма? Трябваше да се досетя. Винаги с мелодрама. Какво става с моят приятел, братовчеде? О, Не знам. гасеницата ти е братовчет, но тя не е бръмбър. Разбира се, че ми е братовчет, Оли. Просто не е развил още черупката. Черупката е нашият скелет. Извинете, господин Сова, виждате ли, ние насекомите нямаме вътрешен скелет. Да, вярно, нямате кости. Кинг Конг ще ми смачка топката. Знаех си. Върши го, Оли. Брауни, сега ще дойде Брауни и ще ни разкаже нещо. Ще ви разкажа за физиката на насекомите, която не е лоша, но не е така добра като моята. Аз имам мускул и в главата. Спри да се занасяш, а разкажи за метаморфозите на насекомите. Ами, метаморфозата означава нещо странно. Промяна. Насекомите се променят от раждането си. Ще го демонстрираме с яйцето на тази калинка. Когато яйцето се излюпи, изкача ларва. Че ти не си нищо повече от човек? Смяташ ли, че имаш право да се мотаеш наоколо и да събуждаш насекомите? Спокойно, малка ларвичка, и никой не ме нарича човек. Както и да е, вече не си ларва. Като похапнеш и пораснеш, си ставаш гасеница и изглеждаш така. Тази огромна ходеща мечка ме обижда. Трябва да се закача някъде на сигурно място. Вижте, те вият прекрасни пашкули и знаете ли, доста е забавно като йо-йо. Хей, разрошваш ми косата, огромен пещерен човек! Жалко, свърши забавата. Това е, приятели. Насекомите се променят и ларвата сега е калинка с крилца. Литни калинки, отивай да се забавляваш. Моля ви, моля ви!
Аз знам много за насекомите, Оли, и мога да съм ти полезен, ако ми позволиш. Вземи, например, този клон и листото му. Това не е нито клон, нито листо. Това са насекоми, които имитират природата. Колко интересно. Какъв си скептик? Така, великият Торчо ще ти покаже. Как сте, приятели? Ти воняш, торен смутител! Извинете, май по-добре да се махам. Прав си, Торчо. Тия момчета наистина добре се маскират. Здравей, мила. Да, тък му се прибирах, да. Спрете тази топка! Не вика жена, скъпа, това е приятелят ми. Не съм на купон. Ако знаеш с каква мъка съм събрал тази топка. Започвай, Поло! Ами добре, има насекоми из цялата планета. Но не се налага да ходите далеч, за да ги откриете. Знаете ли къде може да има насекоми? Точно тук! Бълхи и въшки живеят и смучат главата ми. Така, момчета, тук изглежда добре. Човече, супер, имаме кожи с косми кръв, това е рад на бълхите. Вижте какво става. Какво правят тук бълхи? Това е въшлива територия. Братлета, това е голяма птица. Въшки и бълхи могат да я поделят за честа на бълхите. Мир сред паразитите. Става? Дай лапа. За честа на бълхите! Значи въшки и бълхи можем да живеем заедно на тази птица. Това трябва да се полее. Не! Купон на главата ми! Спрете, зверове! Да, има насекоми навсякъде. Горите, пустините, реките. Някои са малко дразнещи, но помагат за плодородието на полетата, като обогатяват почвата, като разнасят семенца. Присъствието им е важно за останалите животни, дори за човечеството. Надявам се издирването на топка Тор да ви е помогнало да цените насекомите. Нали? Не, скъпа, не съм отивал на там. Моля те, ще останеш ли за малко мобилния телефон? Помисли за сметката, не съм бил на бар. За нищо не ставаш. Само висиш навън и се напиваш. Само така, мамо, кажи му, защо не го фраснеш? Фръсти го! Те са малки, но... Штурмоваци насам! Атака, смели войници! Хванете малката сова! Хванете го! Леле! Давай! Олеле! Здравей! Тази сова вече не е джудже. Добре, отстъпваме, но не бягайте така бързо. Чакайте ме! Уважаема публика, тръгвам си. Когато видите някоя първокласна Тор, спомнете си за Торчо. С Богом, Торчо! Уверявам те, че без теб не можем да живеем! Ще те хвана, штура птицо, моя си! Африканската джунгла. Насред след обеда. Всички си почиват. Шимп, смелият продавач на играчки за шимпанзетата, ще се справи с всички опасности от клон на клон, само за да продаде нещо. Открийте с нас вашите предци. Наистина ли най-освежителната напитка се казва бонобо? Къде родителите оставят децата си, когато търсят храна? Какво е посивялата козина най-модерната боя за шимпанзета? Включете се в следващия епизод на Дивите животни. Време е за отговора на нашия въпрос. Някой от вас помни ли за какво ставаше дума? Сега ще ви напомня. Какъв е рекорда за живот на царицата мравка? Отговор А – до 15 години. Отговор Б – една мравка оцеляла до 29 години. Или пък отговор В – че царицата мравка може да достигне 160 години. Ще прочета отговора с туш на барабаните. Да, приятели, верният отговор е Б. Царицата мравка може да доживее до 29 години. Съжалявам за всички, които са познали. Може би ще сбъркате следващия път. Извинете. Всичко наред, Берли. Добиха представа. Свърши ни времето за този епизод, за това да кажем довиждане до следващия път. Да, Берли, каквото там казва. Приятели, вече тъкат надписите. Това е края на поредния епизод. До следващия път.